Здравейте, аз съм Деница и днес заедно с вас ще разгледаме урок за трети клас музикална главоблъсканица. Намира се на страница 48 от вашите учебници. В случай, че някой иска да използва електронният вариант на учебника, ще бъде поставен долу в описанието. Приятно гледане! Първата ни задача. Кои духови инструменти познаваш? Назовете инструментите, които познавате, като си помагате с картинките. Задача 2. Слушай музикалния пример и назови инструментите, които чуваш. Трета задача. В каква последователност звучат изпълненията? Слушайте внимателно и изберете верният отговор. Задача 4. Кои от знаците за записване на музика разпознаваш в нотния текст? Разгледай го внимателно. Задача 5. Прочети тоновите имена на нотите от първия такт. Задача 6. Кои от познатите ти тонови имена липсват в нотния пример? Разгледайте нотния пример внимателно и изберете един верен отговор. Задача 7. Какъв е размерът, когато във всеки такт отброяваме две четвъртини ноти или сбор от трайности равен на две четвъртини ноти? Помисли хубаво и отговори. Задача 8. Какви ноти и паузи съдържат такт в размер 3/4?
Разгледай и отговори. Задача 9. Чуй откъса. Назови музикалното произведение и неговият композитор. Задача 10. Кой знак означава повторение? Задача 11. Еднаквост, подобие или различие откриваме в нотния пример. Задача 12. Допълни изречението, като избереш вида мелодично движение. Песента «Гайда» започва с постепенно мелодично движение или песента «Гайда» започва с скок. Нека чуем краткия музикален пример, за да си припомним. Задача 13. Познай и изпей песента. Кой е нейният автор? Какво знаеш за него? Задача 14. На колко се брои музиката? Равномерно или неравномерно е броенето? Избери подходящата пътечка. Играй ръченица. Нека чуем музикалният пример. Нека сега заедно разкрием едно послание, загадка. Както виждате във вашите учебници, до всяка задача има буква. Нека подредим правилно буквите, за да получим посланието. Браво, деца! Справихте се чудесно с днешните задачи. До скоро!